Кой ще управлява, каза аз, не ще стана. Днес ще представим нашата презентация на Google Earth с различни видове мравки в цялата страна, в целия свят и къде се намират те и как. Преди повече от 47 милиона години гигантски месоядни мравки се разхождали из праисторическите гори на Северна Америка в търсене на плячка. Сред най-смъртоносните мравки се подреждат огнените мравки и мравката куршум. За огнените мравки те се срещат в източна и централна Африка и някои части на Азия. Ако нахапят такива мравки, усещането, което изпитате в момента, може да се сравни с изгаряне. Лошото в този случай няма как да дойде от една мравчица, но както знаете, те си живеят в колонии и може да причинят смърт, ако нахапят прекалено много пъти. Може ли да пуснем на цяла екран? И докато това е. Слайдшоу трябваше да учиш според мен. Горе дясно. Един от тези най-уязвими и намалящи световния мащаб е европейската гигантска червена мравка, която се може да се увидим и в Странджа. Имаш стрелкички долу. Така, пак ще пригледаме огнените мравки, покажим. Тя се намира в Източна Африка, точно в Индия. Жълти огнени мравки са почти всеядни. Те не атакуват само жаби и пущерки и птици, заслепявайки се с светлина. Те са наречени луди заради хаотичния начин на движение. Имат начин на киселина, която може да доведе до слепота, ако попадне в очите. Значи мравчената киселина не лекува само. Зависи от вида мравки. Има и отровна мравчена киселина. Добре. Това е жълтата ливадна мравка, която се намира в Централна Европа. Или най-разпространена в Чехия. Да. Така. Мравката куршум, нейното име произлиза от името на този вид мравка произлиза от болката, която те причиняват от дохапването им, което е силно бързо и изненадващо. Те живеят по дърветата, когато вие минавате отдолу, те ви нападат и преди да ви атакуват, те издават един вид характерен звук, който е като предупредителен сигнал. Болката им е много мъчителна, може да ви измъчва цяло денонощие и Отровата, която всъщност при охапване изпускат в нападнатият организъм или животно, което се отхапва. Тя се намира в Южна Америка, по-точно в Бразилия. Ние няма да ходим в Бразилия. Или ако се разхождате в Бразилия, по-далеко от дърветата. Фараонова мравка. Фараоновата мравка, като се седят на хората, тя задоволително намира комфорт в жилищата на хората и задоволително намира комфорт в жилищата на хората и тя не взима участие в построяването на комплицирани мравоняци и това е. Добре. Тя се намира в България. Коя част на България сте избрали?
Това е четвърта полза. Добре, давай следващото. Червената горска мравка е в Полша. Тя е най-разпространената мравка, между другото, като вид, червената горска мравка. И е винаги видът, който изследват за да получат някакви знания за мравките. Всички се фокусират главно върху червената горска мравка, защото е най-разпространена, най-типичен, характерен вид мравки и имат най-социалния начин на живота. Следващото. Летящи мравки, има и в България. Да. Летящи мравки. Мравки, които най-често виждаме по земята, са черни градински мравки. Те по цял ден се събират храна, а най-често при мъжките и при новите царици им израстват крила, за да могат да успяват по-бързо мравките. Да, браво, че сте споменали и тази. Слушаме ви, медна мравка. Кой знае за нея? Никой. Трябваше. Или трябваше. Добре, продължаваме. Последното е Антарктида, там няма абсолютно никакви. Защо няма мравки там? Може ли да ни кажете? Мравките ни обичат Студени места. толкова студени места. Те ни обичат топли, ама толкова студени чак. Добре, благодарим ви. Имате ли въпроси? Не. Сядайте. Ние ще разкажем за семейство мравки и някои от тяхните... Сега ще говоря за комуникация през мравките. Мравките комуникират помежду си чрез феромони и когато се срещнат се опитват за задници и така се това пренамеждуща си. Това е. Аз ще ви говоря за жизнения цикъл по мравките. Жизненият цикъл протича през пълната метаморфоза, пък изчетете си етапа на развитие, яйце, ладно, пълните и възрастни индивиди. Касти при мравките. Има 3 касти при мравките. Първата е царицата. Царицата основава колонията и снася определения брой яйца в нея, след което е работничката. Работничката има няколко различни функции, които се определят от размера и големината на нейното тяло. И не последно е търдия, който не се определя точно като каста, защото той просто получава храна от работничката. Аз ще ви разказа за основана история. Царицата изкопава дупка в земята под камъка и починива дървесина. Там снася определени количество яйца. Това беше наша показ за мравки. Какво търсиш? Видео. Това е после. За как сте работили? Да. После. Да, сега. И сега остана последната група, която трябваше да създаде истински мравуняк в мравефермата и да ни каже, и да ни покаже, или да ни докаже, че това, което всъщност ние четем в научната литература, е точно така. Да ни представят на база своите изследвания какви са основните и важни неща, които търсят и имат нужда мравките, като място за живот, температура, храна любима, и те са ни подготвили, ето това беше вашето, нали? Събрали са информацията. Тук те ще ни кажат с коя програма са направили тази условна карта.